Всички приятели от водното. Малко беше. Бягай и отиди малко по-нататък. Момчето с микрофона да дойде при владиката. С кръста. Момчето с кръста. Момчето с микрофона да се събере умър. Ей, това Боре. Браво, Боре. Боре ли е? Боре у нас не случи. Крепи се с... Да бе, като пръчка по спирачка. Не. Момчето с кръста да дойде тук при владиката и при кмета. Ама тази година си има и момиченци. Не ма путай, ради! Не се путам аз! Не се путай, бе! Момчето с кръста. Тук съм. Къде? Дай да целуним кръста. Ай, отунче. Ай, жив и здрав да си, бе. Да си жив и здрав. Тази година? Да. Да. Така е право здрав да си. Така че да си межи късметлия си тази година и да те видим и на... До тогава ще обикаляш. Жеф и Драговци, ама да ми се облечи, че... Айде!